Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! В днешното издание на Фолклорна трапеза ще готвят само деца и младежи. Те ще покажат наученото от своите родители, но и от гимназиите по туризъм, чието представители са те. Ще видите рецептите на пили жулиен, свинско вретено и бабината госпа. За днес предвиждаме време и за няколко хубави народни песни и танци, отново в изпълнение на деца и младежи от различни населени места на България. И така, днес в фолклорна трапеза, както вероятно вече се досещате, ще тържествува младостта. Стартираме сега с песен. След тази хубава песен на трио Болярки, сега е време и за първата рецепта в това, бих го определила като специално издание на фолклорна трапеза. Отново ще кажа, че днес ще ви представим поредица от рецепти, приготвени от ученици от три различни гимназии по туризъм в България. Започваме с рецептата пили жулиен, която имаше смелостта да приготви пред нашата камера Владимир Василев от Велико Търново. Тук държа да уточня, че когато екипът ни засне видеото, Владимир беше 12-класник в професионалната гимназия по туризъм, доктор Васил Берон в Старопрестолния град. Днес той вече е студент в Пловдив и екипът ни му пожелава успешно дипломиране, след това и успешно развитие в избраната от него сфера, а именно готварството. И така, заповядайте сега с фолклорна трапеза в дома на Владимир в Велико Търново. Кажи ни какви са продуктите и как се казва рецептата? Рецептата се нарича пиле жулиен. Продуктите, които включва са съответно бекон, кисели краставички, пилешко филе, може да се използва месо и отбут, заквасана сметана, която ще добавим накрая и топено сирене. Защо това пиле се нарича жулиен? Нарича се така, понеже в България е въведено понятието, че всичко, което е нарязано на лентички, се нарича жулиен, но по принцип това понятие се използва само единствено за зеленчуци, нарязани на много тънки пръчици. Каква е технологията за приготвянето на тази рецепта? Първо ще запържим пилето да се зачерви леко, след това ще добавим топеното сирене да се разтопи, след това следва бекона. Киселите краставички се прибавят малко преди да добавим самата заквасена сметана. Пилешкото месо ще мариноваме съвсем леко, докато приготвяме другите неща с соев сос, малко сол и черен пепер. Откъде си научил тази рецепта? Рецептата научих докато работих това лято на Слънчев бряг. Там приготвих доста пъти и когато получих възможност да участвам в вашето предаване, седих за тази рецепта и реших да я приготвя. Какви са ти впечатленията? Българите какви ястия предпочитат?
да слагат на трапезите си? Най-вече такива, които включват месо. И българските традиционни. Всеки има свои лични предпочитания. Това ястие като основно ли се поднася? Да, това ястие се поднася също така като основно. Защото има хубав сметанов сос, който е питателен и да, може да се отнесе към основните ястия. Основно само пилешко ли може да се приготви или някакъв друг вид месо? Аз съм го срещал само с пиле, но предполагам, че може и да се сготви с някое по-крехко свинско месо. Тоест това е основното, месото да бъде крехко? Да, хубаво е да е крехко месото. Вече го наряза, какво предстои? Сега предстои да го мариноваме леко, след което ще нарежем краставичките и бекона и ще сложим пилето да се запържа. А маринатата какво включва? Соев сос, малко сой, малко черен пипер. Колко време трябва да предстои в маринатата? Предстоява съвсем малко, докато подготвим другите неща. Около 5-10 минути максимум. Докато месото се маринова, сега подготвяме останалите продукти. Сега ще нарежем киселите краставички и беконът на тънки лентички, докато се маринова самото пиле. Имаш ли любим шеф, готвач? Харесвам някои чуждестранни готвачи, като например Джейми Оливър и Гордан Рамз, защото тях съм срещал най-често по кулинарните телевизии. Какво си научил от тях? От тях различни съвети за кухнята, как да режем някои неща, как да ги белим по-лесно при варенето или печенето на някои продукти. Те дават съвети, които са получили след многото опит. Сега следва да нарежем беконът на тънки лентички. Отново на жулиени? Да. Може ли кулинарията да се нарече изкуство? Доколко е допустимо в приготвянето на ястие и ти самия използваш ли го като изкуство? Да, може да се нарече изкуство, защото се влага много любов, старание във всяко ястие, което се приготвя. Използва се, защото има ястия, които изглеждат по впечатляващи начини, които даже не искаш да ги задеш поради хубавия вид. Кое е най-екзотичното така ястие, което си направи? Най-екзотичното ястие, което съм приготвил е едни малки сиропирани тулумбички, където използвах най-скъпата подправка на света, която се нарича шафран. Тя е с еквивалента на златото. Важно ли е да си бърз приготвяне? Колко е важно? Ако работиш особено в тази сфера, е важно да си и бърз, и прецизен, защото клиента трябва да получи прекрасно ястие, съответно за не много дълго време. Какво предстои сега? Сега предстои да сложим маринованото пиле и да се запържи. Кои меса са най-лесни за приготвяне? Ти самия какво месо обичаш да приготвиш най-често? Любимото ми месо е свинско, но най-бързо се приготвя пилешкото месо. Колко време му трябва да се запържи сега? Сега чакаме хубаво да побелее, след което ще прибавим и топено сирене, за да се разтопи добре. След като почти е запържено, добавяме топено сирене. Сега прибавяме беконът, след което оставяме на котлонът за 3-4 минути и ще прибавим бялото вино. На слаб огън или на по-силен се готви? След като пилето се запържи, намаляме температурата и изчакваме топеното сирене да се разтопи.
добавяме и бекона, оставяме на котлона още няколко минути и сега ще добавим и бялото вино. Това ли е основната рецепта на жулиен, която сега ни показваш? Това е рецепта, която аз приготвям, но се срещат много разновидности по българските заведения. Основните продукти са пилешкото филе, беконът, киселите краставички, топеното сирене и съответно вече всеки добавя каквото реши. Според вкуса? Да. Колко време трябва да поври сега? Трябва да поври, докато се сгъсти леко. И накрая ще добавим заквасената сметана. При нея е много важно да я темперираме леко с топла вода, защото ще се пресече вътре в ястието. Ще се получат бели гранули, които са неприятни за ядене, не променят вкуса на ястието. Финалните штрихи, за да бъде довършено това ястие, кои са? След като сме го свали от тона и сме го сервирали, поръсваме отгоре с настърган кашкавал и така ястието ни е завършено. Колко е важно едно ястие да бъде добре гарнирано и съответно поднесено по правилния начин? Човек яде с всичките си сестива, като мирисът, вкусът и също така външният вид на ястието е много важен, защото първото нещо, което виждаш, е външният вид на ястието. Така че всеки един от показателите е важен. Благодарим много за твоето топло гостоприемство, за проявения професионализъм при подготовката на ястията днес. Целият екип ти пожелаваме успех в по-нататъчния ти път в кулинарното изкуство. Благодаря ви много и аз ви желая всичко най-хубаво. Пиле жулиен. Необходими продукти. 1 брой пилешко филе, 50 грама бекон, 100 грама стерилизирани печурки, 100 грама топено сирене, 2 кисели краставички, 3 супени лъжици заквасена сметана, 60 мл бяло вино, 4 супени лъжици олио, 1 супена лъжица соев сос, 50 грама кашкавал за поръсване, сол и черен пипер на вкус.
Погорна трапеза продължава със следващата рецепта за днес. Сега ви каним да ни придружите до Русе, където ще ви срещнем отново с едни от изявените млади кулинари на професионална гимназия по туризъм Иван Павлов. Конкретната причина за гостуването на екипа ни в Русе бе успешно реализирания от учениците и преподавателите на гимназията проект «Мултикултурният привкус на русенската регионална кухня». Рецептата, която избрахме да ви покажем, е свинско вретено. Ето как го приготвят бъдещите професионалисти в сектора на кулинарията. Нека сега да се запознаем с вас. Как се казват и от кой клас сте? Здравейте, аз съм Диан Йорданов от 12-я клас, гимназията по туризъм в Русе, с паралелка кетеринг. Аз съм Маргарет Кастанчева от 12-я клас, също от гимназията, с паралелка готвача. Какво ще ни изготвите и от коя кухня е ястието? Ястието е от българска национална кухня, бонфиле с плънка и гарнитура зеленчуци. Плънката е от гъби, лук, моркови и орехи, а гарнитурата е с зеленчуци, които са традиционни за нашата кухня. Докато помощничката ти приготвя зеленчуците, би ли ни разказал каква е специалната подготовка на бонфилето? Ами бонфилето, това е най-крехката част от трупа. То трябва да се обезцепи, после трябва да се отвори. Много хора го начукват, но ние го разтваряме по друг начин. Става въпрос, разрязваме го, по края го отваряме така, защото тогава не се накъсват влакната и става много по-добре. Когато го отворим, ще го вкусим, ще го нагласим, ще направим, ще приготвим плънката, която после ще го навием с нея и ще е готово за глазиране. Добре. Може ли ти да ни разкажеш как се нарязват зеленчуците? Ние нарязваме в момента морковите за гарнитура. Ще бъдат древно нарязани, защото ще бъдат задушени с грах и царевица. Месото е подготвено. Сега плънката как ще трябва да се приготви? Плънката се приготвя от лук, гъби и орехи, като в загрял тиган поставяме лука да се глазира. След това поставяме гъбите и накрая ореховите ядки. И това е плънката. Да. Трябва да се изпържи, да се задуши леко, повече? Трябва да се задуши. Овкусява се с сол и черен пипер. Сега в момента глазираме лука. И ще го задушим, ще прибавим останалите продукти за плънката и ще навиваме. Сега какво добави? Сега добавих и орехите, последната част от нашата плънка. Когато е почти готова, ще прибавим магданоза, докато подготвим вече моят предето да напълно готово за навиване. Добавяме плънката и глазираме бонфилето. Ще добавим и магданоза сега. Ще го объркаме, ще сложим плънката върху бонфилето, ще го навием и то ще е готово вече за глазиране. Плънката вече май е готова. Да, плънката е истина, вече можем да навием бонфилетата.
което ще направим. По средата ли трябва да се постави? Ами, по принцип не, но аз така си го правя. Нищо, че учителите и се карат от време на време, но... А количеството на око или според вкуса? Тук отново имаме разногласия с учителите. Аз го правя на око, но те малко се карат. Трябва да може да преценим долу-горе количеството да е такова, че да може да навием без да излиза от бонфилето. Сега почваме да навиваме бонфилето с кисийката, защото става по-лесно самото навиване, може и после да го стегнем по-добре. Трябва ли да престоят известно време? Не е задължително, но по принцип, когато престоят известно време така, стегнати дори, става по-здраво, по-трудно се разтваря самото бонфиле, откъдето е разрязано. И сега, докато ги изчакаме, нали, ние може да се заемем с гарнитурата. Поставих маслото, трябва да внимаваме също така и да не загори, защото става неприятен вкуса после. Сега ще прибавим зеленчуците. Първо ще прибавим моркова, за да може да омекне малко. Ще прибавим още малко масълце, защото когато се приготвя с масло вместо солю, тогава се променя и вкуса. Става по-масно, става по-вкусно е. Съвременно трябва да внимаваме и да не загори, защото вкуса е неприятен. Ще му прибавим малко солчица за вкусяване. Може да го разбъркаш. Моркова вече е омекнал. Е полуготов. Ще прибавим и останалите зеленчуци, за да може, докато достигне пълна готовност, те също да са готови. И така, ще прибавим първо царевицата. Бланширани, сурови, консервирани, какви зеленчуци могат да се използват? Това е също по... зависи от вкуса на човек. Много зависи. Всеки обича различни неща. Всеки има различен вкус. Прибавяме граха. Като идея най-добри са пресните винаги. Консервираните не ги предпочитам. Винаги предпочитам пресния продукт, свежия продукт, който деца вика може да отидете в градината да се наведете, да го откъснете. Сега може да ги довкусим още малко случица. Зеленчуците вече са готови. Пристъпваме към следващия етап. Той е? Вече глазирането на бонфилето. И то се получава сега. Ще налеем олиото, в което ще го глазираме. Ето брашното, където ще го обваляме преди глазиране. И това.
Маргарита, аз искам, докато го овалваш брашното, да ми разкажеш и за твоите впечатления от пребиваването ти в това училище, за твоите стремежи за в бъдеще. Еми, откакто влязох в гимназията по туризъм, научих много нови неща относно на българската кухня и не само. И моите привилегии за напред са да продължа с специалността си. В България или в чужбина смяташ да продължиш? В България. А коя е твоята любима кухня? Българската. Най-хубава е нашата си кухня, понеже сме свикнали на най-любимите ястия от баба още. Малко повече да ни кажете в момента за технологията, която се прави това гланциране. Пържи ли се или какво е по-характерно? Ами, технологията е пържене. Ние сега гланцираме, за да може да се запечата добре месото, за да не се отвори бонфилето и да излезе плънката. До каква готовност трябва да се прави? Докато порозовее. Сигна ли трябва да бъде мазнината или на каква, на каква температура трябва да се приготвя? Мазнината трябва да е на около 200 градуса. Вече са готови? Да, вече са готови бонфилетите. Ще ги изварим да се отсидят. Но трябва върху хартия, за да се отседи мазината. Може мазината да се да попие в хартията, да не е мазно. Сега тук ще направим сос от печено към мазината, в която се готвили бонфилетата. Прибавяме брашно. Какво количество? Ами на това количество мазнина долу-горе една супена лъжица брашно с връх. Разбъркваме. Сега ще трябва да прибавим малко вода. Малко водичка и ще прибавим и виното тук. До златисто ли трябва да се изпържи? Да, и после ще, понеже при пържането не използвахме тефлоново покритие и има залепнало от месото малко, от него ще го отстраним и ще прибавим сам соса. Вече наистина сме на финала и предстои да оформим порциите. Да, в момента ще сложим гарнитурата. Ще го направим като хаос в подредена чиния, понеже в съвременните кухни използват много различни гарнитури и е хубаво да бъде като нещо подредено, но да привлече окото на Това е нещо нестандартно. Не е като да бъде, примерно, тук вкарваме една линия гарнитурата, отгоре слагаме наполовина срязано бонфиле, както са правили преди по ресторанците. В днешно време те са минали първо много типове различни готвени. Минало е нискотемпературно готвени, почната е да се вкарва молекулярна кухня. Аз лично съм почитател на биопродуктите, но все пак много от хората прилагат новата молекулярна кухня. Има много такива ресторанти, които самата им храна е такава. Трябва да се внимава, там грамажа и пропорцията е много точна, до милиграм. Прекалиш ли и вече самия вкус на ястието се променя.
С една дума, кухнята е място и за творчество. Човек може да прояви наистина креативност и да бъде новатор. Значи, човек задължително трябва да проявява креативност в кухнята. Това аз подпомага неговото развитие. Защото иначе, когато един човек, примерно аз гледам нея, тя прави едно, аз повтарям същото, аз нямам никакво развитие. Но така гледам нея, гледам вас, гледам него и събирам от всички тях нещо, по нещо малко, вкарвам въображение от мен. Ето, моята съученичка вече сложи гарнитурата, върху която играе роля като канапе върху за нашето бонфиле. Сега ще поставим и него. Тя ги е разпръснала във ъглите на чинията. Ние ще се постараем с тях да дозапълним чинията по някакъв начин, така че когато я погледнете, да храни окото. И после вече, когато опитате, да повторите. Да нахраним и стомаха, но абсолютно. Първо се храним с очите. Сега почваме да нареждаме. Стараем се, когато правим две еднакви неща, да изглеждат и по един и същи начин, а не да има разминаване в визията. Може би се позволява до 5-10% разлика в чиниите, но не е хубаво това. Ето, поставихме нашите бонфилета. Продължаваме трябва да сложим соса, който приготвихме, сос от печено. Отделно, като бонфиле, като сос и като гарнитура, би имало примерно някакъв странен вкус, недостатъчен за вас. Нали? Обаче, когато е в комбинация всичко заедно, примерно, защото вие вземате вилицата, сега пробвате само бонфиле, пробвате само сос, пробвате само гарнитура, но когато включите всичко заедно, тогава вкусът се допълва, всяко едно допълва другото и се получава перфектната комбинация. Както и не само при бонфилетата, така и при всяко едно ястие, което има много компоненти, не само един. Сега, примерно, Маги може да помогне да сложим зеленина, да направим в чинията, да не е еднообразен цвета, да има пъстрота. Сега, примерно, може да използваме бейби спанак на декорация, който може да влагаме въображение. Ето, примерно, тук трябва, в една чиния трябва да има височина. Различни размери, свежи. Според... На начин трябва да достигнем пъстрота в чинията и свежест. Сега ще сложим черетата, които предават леко, разчупват цветовата гама, защото имаме доста зелено, като примерно, където вкарахме спанака, в самата гарнитура има зелен цвят. Сега ще вкараме малко и червено. Долу-горе се вписва и с моркова, който е в гарнитурата. Сега може да сложим малко розмарин. Това е също свежа подправка. Маги може да сложи в другата чиния. Примерно може да ги пръсне по чинията. Може да направим да бъде някъде цяла клонка. Между другото, розмарин е много силна подправка. Ако сдъвчем едно такова листенце, става неприятен вкус, но когато се отделя, стои така, предава уникален аромат на ястието. Той се използва и като билка. Да, като билка, но пак повтарям, трябва да се използва в малко количество.
Използва се и много, примерно, когато се вкусява риба, може да се използва розмарина. То е много добре, но после трябва да се отдели внимателно, защото ако го изпуснем и някой го сдъвче, това е много неприятен вкус. Има изключително остра миризма, силна, но когато предстои сега, като го махнем, самия аромат, който става след него, който остатъчния аромат, както се казва, той е много приятен. Ето на майкичинята стана по-хубава. Която ето вкара креативност. Всеки има различен начин на различно въображение. С общи усилия направихме нещо красиво двамата и се надяваме да ви хареса. Да, хубаво е. Може да запишете рецептата. Забравете за тази визия. Вкарайте креативност, ваше въображение и се надявам да получите страхотни резултати. Свинско вретено. Необходими продукти за две порции. 2 броя бонфиле. Олио 100 мл. Краве масло 50 грама. Лук 200 грама. Гъби 100 грама. Орехи 100 грама. Микс зеленчуци 200 грама. Сол, черен пипер, магданоз. Thank you.
финалната част на фолклорна трапеза ще ви представим рецептата на бабината госба. Причината тази рецепта да намери място днес в предаването са самите главни герои в нея. Три от ученичките на средно училище Васил Левски, град Априлци, което предлага обучение по кулинария, ресторантьорство, маркетинг и менеджмент. И тъй като рецептата е сред традиционните в Априлци, съветник на момичета в приготвянето й е госпожа Милка Йонкова. И така, ето как се готви бабина госба в градчето под връх Марагидик. Аз предлагам, докато ни разказвате за продуктите и за цялата технология на производство, на приготвянето на това ястие, да ни се представят вашите помощнички днес. Те са... Таня Станева се казвам, уча в средно училище Васил Левски от 9 клас. Цвети Ламбева, уча в средно училище Васил Левски, 9 клас. Мадлена Ламбева, средно училище Васил Левски, 11 клас. Вие учите точно това, с което се занимаваме, и ресторантьорство, въобще е всичко свързано с храната, така че днес смятам, ще бъдете достойни помощници на баба Милка. Тя сега да разпореди какво трябва да се направи. Значи тя ще започне, Мадлен ще започне с сланината да нарежи, Цвети ще нарежи лука, крумита, а Таня ще нарежи праслук и накрая се слагат яйцата, вече ще ги разбият като свършат. Който свърши първи, ще разбие яйцата. Добре, момичета, започвайте. Да. Баба Милка ще ни разказва за празника на сланината, за това как се съхранява сланината. Ами, сланината е наистина е типично ястие. То не е точно ястие, а е, как да го кажа, продукт, може би, на Априлци и Троянския край. Сланината има по-особен начин на съхранение. Всъщност и самия климат прави сланината, но храната на самите прасета също прави сланината и допринася за нейния вкус. Прасето се храни предимно с коприва. Значи, когато се храни с коприва, сланинката става много кревка и е шарена. Както казват, на пластови. Така, ред червено, ред бяло, и не е много дебела, не е много тлъста. Когато се заколи зимата прасето, значи оставя се сланинката така да престои, може би едно денонощие, да се стегне, както се казва, разфасова се след това, отделя се червеното месо, отделя се сланината и се слага в качета, но сега вече и така по-рядко се намират качета, такива дървени, както са ги правили някога майсторите, нашите дърводелци, правят си обикновено вече в пластмасови бидони. Значи, за да стане сланинката хубава, трябва да има и червено месо. Обикновено по полето слагат само сланина и казват, не може да стане. Еми, не може. Сланината се нарежда, първия ред се слага много сол. Първо на дъното. След това се слага ред сланина. Слага се ред сол и толкова много сол, че като се каже така с пръсти, далечи като котешка стъпка. Разбирате ли? Тя значи, запазва. Просто далечи. След това се слага ред червено месо. Плътно се покрива сланината с червено месо. След това може да се сложи два реда сланина, но едната страна поне трябва да бъде облегната от червено месо. Те обикновено искат да го сложат месото в буркани, в фризери. Не, не може да ядете сланина без червено месо. И пак, сланинка, червено месо, но между всеки ред се слага много сол. Дори да остане след като си яде сланината, остава по един педе и сол в бидона, но тя си поема толкова количество, колкото е необходимо. Продуктите вече са приготвени. Какво сега следва? Продуктите вече са приготвени. Започваме да слагаме най-напред сланинката. Трябва да се поизпържи хубаво. Служи първо сланинката, да, в тиганчето.
Не се поставя мазнина, защото самата сланинка си пуска доста мазнина, иначе ако се сложи олио, просто няма смисъл, защото ще стане много, много мазно. Можеш вече да слагаш крумида да омекне и той. На мен ми се иска да ги попитаме и тях малко повече за това, кое даде вашата насока и кое провокира интереса ви към тази професия, за да се запишете в такова училище. Таня, да започнем с теб. Ами, това е една много хубава специалност. Лично мен ме привлече, защото това е търсена работа. И повече ме влече сервитьорството, отколкото готварството. Но наистина е много търсена професия и който иска, може да запише в училището. Уникално. Ми, мен ме влече готварството още от малка. Започнала съм вкъщи да се уча малко по малко. И просто като разбрах, че има тук в Априлци такова училище и решихме да я запишем първа и след това постъпих и аз. Какво готвите вкъщи или коя беше първата гозба, която сготвихте по-така професионално? Ми първо беше от яхни до супи, основни ястия и накрая десерти. Сигурно вашите родители са много горди с вас. Тя Мадлен бърка там в тигана, обаче нека и тя да ни каже за нейния мотив да запише тази, да учи за тази професия. Ми, мен като цяло ме влече сервирането, но също така обожавам да готвя. Дори в пансиона, в който живеем, също си готвим сами, учим се и дори без помощта на учители понякога. Това е наистина прекрасна професия, която може да се практикува навсякъде. Като казваш навсякъде, смятате ли да останете в България или правите сметки и за работа в чужбина? Ми, аз лично ще остана в България. Нямам други дестинации. И аз съм решила да остана в България. Тук съм родена, тук ще остана. Аз съм на същото мнение. Нека да кажем тук сега, кои са хората, които ви преподават тези знания. Хората, учителите по специалните предмети в училището. Какво бихте искали да им кажете днес? Да ги поздравите, може би? Ами аз бих искала да поздравя госпожа Марковска. Тя е възрастна учителка, може би най-възрастната в нашето училище, но тя е, може би, с най-много знания, учени на много неща и всичко, което знаем, е от нея. Ми, аз искам да поздравя госпожа Почева. Тя ни учи да готвим. Когато направим грешка, тя ни поправя. Учи ни да сервираме. А ти кой учител по коя специалност би искала да поздравиш? Ми, госпожа Иванова, госпожата по руски. Тя също много ни помага. За нашата професия също се изисква език. Добре. Докъде стигнахме с гозбата? Ми, да, вече може да слага прас. Може, Мадлен, да сложиш прас и да се бърка, да може да се поизпържи хубаво и накрая вече се слагат яйцата. Но нека да се поизпържи. Няма да има место. Да, стига толкова. Да. А какви подправки се слагат? Подправки по принцип само малко червен пипер. Нищо друго. Аз специално слагам и малко черен пипер, защото обичам, но не е точно типично. Но който харесва, може. Не е проблем. Малко черно пиперче. Аз мисля, че децата имат една страхотна база, в която те са на практика. Наистина е прекрасна. Аз имах удоволствието да им бъда гост там по друг повод и се изумих на това, което е създадено за децата. Наистина имат прекрасни условия. Базата е голяма, с нови уреди, с хубави котлони, печки, добра организация. Чувствате се малко европейци, нали? Да, точно. И сме късметлики с такава хубава база и такива добри и мили учители. Кухнята е разделена на звена. Да. Общо мисля, че са 6 звена. И примерно имаме един час или може би малко повече, зависи всеки клас е различно. И ние работим на класове, като съответно по бройката на учениците се разпределяме по двама, по трима човека. И така ние готвим в екип, госпожата обръща внимание на всеки един от нас. И съответно ние ако не знаем нещо, тя идва и ни показва.
Тоест, наистина условията са съвременни и добри. Съвременни, уникални са. Директора е тук, той също може да каже, нали? Просто наистина е удоволствие да работят децата там. Стига да имат желание. Вече е готово за последния етап на приготвянето. Слага да, се слага се яйцата, разбити яйцата в купа и ги прибавяме към ястията. И се бърка, защото вече ще загаря. Повече ще загаря. По-интензивно бърка. Да, значи получава се някой път загарянето и когато се е с кожата, сланинката с кожата, обикновено тя загаря. И не трябва и много пък да се изпържва. Ако е по-дебела сланината, кожата я специално аз. Сега не мога да кажа, че така трябва, но специално аз я махам, защото става много твърда. Ако се изпържи сланинката, става много твърда. А сега ще се остави малко по-крехка, защото иначе тя залепва и става много твърда, не може да се яде. Да, сега трябва да се изпържат яйцата и ястието е готово. Може по желание малко магданозче, така за цвят отгоре, който желая. За гарниране. Точно така, не. По какви поводи се прави това ястие? Когато не се яде, няма поводи. Гладни сме, давай да си забъркаме да, бабината манджа. Гладни сме, забързо, най-бързо става бабината манджа. Никакъв проблем. Ето. И червен пипер за цвят. Червено пиперче, това е. И после пресервирани, който желай малко черно пиперче. Гладните ще бъдат нахранени. Да. Благодаря ви за това участие. Сега остава да покажем на нашите зрители как изглежда вече сервирано и да си запишат рецептата. Да. И да ви е вкусно. Бабина гозба. Необходими продукти. Сланина 600 грама, кромит лук 500 грама, прас лук 260 грама, яйца 7 броя, червен пипер 4-5 щипки. Ален божур в градина Мария, ноле любеле. Ален божур в градина Мария, ноле любеле. Наведи се от късни го Мария, ноле любеле. Наведи се от късни го Мария, ноле любеле. Затъкни го на страната Мария, ноле любеле. Затъкни го на страната Мария, ноле любеле. На страната, на дясната Мария, ноле любеле. На страната, на дясната Мария, ноле любеле. Па се хвани на хорото Мария, ноле любеле. Па се хвани на хорото Мария, ноле любеле. На хорото срещу мене Мария, ноле любеле. На хорото срещу мене Мария, ноле любеле. Това е финала на днешната ни среща, приятели. Благодаря ви, че днес избрахте фолклорна трапеза и бяхте зрители на всичко, което бяхме подготвили да видите. Екипът ни пожелава на всички ученици, които имаха участие в това издание на предаването «По пътен вятър» в реализирането на мечтите и професионалното израстване в кулинарията. А вие, скъпи телевизионни приятели, може да гледате фолклорна трапеза отново следващата седмица. До тогава!